По-слабо дялото, дивизия скил, 2 25 едно. Имаме лоз 20 кг, Да. този 20 кг тежест от 40. Десятка. Лоста за набиранията. Гребен тренажер. На 0. Добре. Настанява се. Слагай това. Като се настаним, опускам боряча, нали? Добре. Само дай да си пинка върховната. Те. Чай да видим, вижда се. Единствено като стане вече 4-7-8 се приближи да се видят 50-те. Добре. Това ще го направя. Майка ти да. Ако искаш да цъгна Така е окей? Да. Венци, готов ли се? Да, аз покажа. То ще почне веднага ли там? Не, 10 има. Добре, айде, 3, 2, 1, цъкаме. Добре. Айде, Венци. Това е 15, бе. Ще почне с 15 секунди. Слушай ме мене, Венци, слушай ме мене. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде, давай. Ай, шефе. Намали. Намали. Добре. Има, да, само тук не остава се на просто нямаме една специалност. Да, заповядай. Здрасти. Добре, Венци. И леко да падне, няма да е там. Добре, Венци. Айде, 10 калории още. Добре. Ще ми сложиш ни десетки на лоста. Ще ми сложиш и по едни десетки отстрани на лоста. Стоп! Така. Добре, има ги 50. Елай тук за бърките, да се виждаш. Справя 1, 2, 3, 4, 5. Не бързай. 6. С едно стабилно темпо, но не ги бързай. 7. Да, 8 са. 8. 9. 10. 11. Дишай. 12. Дишай, дишай. И долу, и горе. 13. 14. 15. 16. 17. 18.
20, преполових мен, айде още. 21. 22. 23. 24. 25. 26. Супер. 27. Дишай. 28. Супер. Е, това не забързвай, това ти е добро темпо. Просто не спирай. Лягай додолу хубаво. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. Айде, 39. Последно. 40. Добре. Айде, биране, не се убиваме, не правим големи серии. Само бъртичката отгоре. 1, 2, 3, 4, 5, пусни, разтръскай, дишай. Отпускай лапки долу до края. 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Айде пак. 1, 2, 3, 4, 5. Изпъвай долу, да оставаш с спъната ръка. На 15 сме. Добре, ако искаш, ще си направи вече малко по-малки серии. Четворки. Доста бързо вървиш. 1, 2, 3, 4. Пускай. Разтръспай. Дишай. 19. Само 2 до 3, не повече. Ще стане да ще е по-важно. 20. 21. 22. Ай, тройка. 1, 2. На 24 сме, добре. Дай двойка. 1, 2, 26. Помагай с засилка. Рита е, да. Много стриктно. 27. 28. Ай, още 2. Дишай. Добре вариш, много добре вариш. 29. 30. Супер си. Изхвърляме. 20, да. Горе изхвърляш. Добре. 2. Супер. 3. Ако искаш, почини. 4. Почини. Дишай. Добре, супер. Така не повече от 3-4. Айде, дай 3 сега. 6. 7. Супер. Много добре. Добре. 2, 3, 10. Окей, на половината си. Супер си. Е така, 3-3-2-2. Даже 3-3-3 и оставаш последно едно за клековете. От последното изхвърляне ще гледаш. Да. 3 тройки. Добре. Бавен клек. 11. Хубаво зад главата да дойде. Да. 13. Супер. Топ си.
Много добре. Изчакай още малко, изчакай още малко. Добре, айде настройвай се вече. Още една тройка. Да. Айде, шефе. Айде, 18. Добре, айде сега пак почивка. Едно и влиза с клепове. И мъчи дълбочина. По-широко фани, за да може по-назад да дойде. Айде. Давай, готов. Айде, ти. 20. Едно. Две. Давай дълбоко. 3. Супер, браво, бърто. Давай. 4. Айде, още едно. 5. Почивка. Добре. Ще хванеш само да си сложа случай руки. Айде, почти да мога да направиш. После вече си ти на рола. Вървиш чук. Много добре, да. Айде, настройвай се. Давай. Шест. Дръж. Стягай хубаво. 7. 8. Зъби. 9. Айде, хубаво, дълбоко. 10. Браво, бе. Айде, нагребане. Добре, си малко по-малко от 6 минути. Айде, само спокой. 5-6 още загребване, лекичко. Добре, да. Това е добре, не засилвай за сега. Това е за 2-3 месеца. Майна. Той гребе по-мощно от мен. Да. Перфектен си. Много кросфит, той много кросфит прави. Той прави 4-5 метра на седмица. Аз 1-2. Да. Аз основно спада. Ай, шефе! Добре, имаш 4 минути и половина. Да, теше. Не спирай. Той те намеси ли? Да. Ай, Венци, преполови ги. Супер. Аре, ще правим и бърката. Ще правим. Добре, шефе. Още 20. Не ги усещаш. Не само не спирай. Дърпай мощно, задържай. Добре си. Три минути и половина имаш някъде, Венци. Дръж го това. Айде, 10, не остана.
Айде. 4. Имаме ги 50. Даже и бърпите ще мога да направим. Да. 1. 2. 3. Я ще държиш направо последна серия. 4. 5. 6. 7. Ай, Венци! 2 минути. 8. 9. 10. Няма да спираме. Правиш ги. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Правиш ги. Ай, шефе. Минута и малко остава. 21. Дай. 22. Изправяй. 23. По-малко от минута. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Натисни. Отиваме на набирания. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. Давай. 39. Още едно. Браво, 40. Да. Тук спирам, нали?